Здравейте, геймари, аз съм GamerBG. Днеска пак цъкаме Modern Combat 5 Blackwood. What? Това нов ли? Не знам, ще видим. Даже, не знам даже до къде съм стигнал, че не съм я цъкал от бая време. Така, не благодаря. За какво ще ми аз имам нужната енергия? Ева... Какво е това? Чакайте за малко. Така, добре. Защото знам, че тук винаги зарежда по-много и за да... Чакайте излишно. О, това, тази мисия я знам да фък. Тази мисия я знам. Та е много готина, ама и много трудна. Тая пушка между другото много ма кефи. Да фък. Много съм хайп над. What? Що е? Трябва ми нещо хил. Бомба! Мрете гадини! Муви. Мрете мърши! Уху! Още ли имаме бах? Те са като хлебарки, бе! Да фук убиеш, някой идват още. Омага. Между другото вече имам 134 абоната. Което е много добре. Чакайте хора. Сега сетих нещо. Ето сега идвам. Да, баси гадната мисия е това. Знаете ли сега вътре колко има? Към 50. Гледайте ги мъжите. Не умират. Като хлебарки. Аз не знам какво ще се прави. Ека. Екзекутор. О, мага, бе, бати фейла. Фейл. Фак, добре, ще гледам видео. Ето сега идва. Окей, изгледах едно видео. За да не трябва да минавам тази мисия отново. Защото не мога. Буквално ще трябва да минавам. Много ще изхвърля телефона. Накъде? От терасата. О, много добър. Тук сега може. Така. Искам да кажа, че стоя. Където ми падне. Никой да си не... Ето ги, бе. Мърш. Още и че те ми идва. Добре. Май тима. Що да стане? Овца? Бати овцата. Да мреш. Ко? Омага, не. Фак. Не, бе. Какъв обрат? Омага, бати яката мисия. Сериозно? Сериозно? О май гад. I'm so fuck you, man. Чакайте да го дръпна това пано тук.
тук много яко просто. Бати готиното. Малко графиката е тъпа, ама кой може да виним за това? Само създателите на играта. О. Извадихме му рамото на това пишка. Пишка. Мри, бе. Мършо. What? Омага, помислих си, че иска да ме убия. О май гот. Костас. The fuck? Къде съм? Що не мога съм мърдам? Кося, какво това, бе? Искам да се скря, бе, задници. Задник. What? Бати якото. Как съм стрелял, омага? Ако може да... победих. Окей, геймери, аз бях GamerBG. Едно клип ще ви харесало и... до скоро.